Чудите се как да превърнете деня на плажа в едно незабравимо забавление. Направете го с тази невероятна серия от супер забавни играчки, изключително качество, произведени в Европейския съюз. Това е Скупи, уникално здрава лопата за плитки, дълбоки дупки или за бързо заравяне на татко в пясъка. Към нея има сито за търсене на съкровища. А виждали ли сте лопатка, сито и топка в едно? Купи прави врати на замъци, копае най-завъртяните и стръмни тунели. Вижте как топчето набира скорост. Стискайте палци да стигне до финала. Денят навън ще е чудесен, ако сложите в плажната чанта Ринго. 3 леки диска в специална аеродинамична форма и цветно топче. Страхотна състезателна игра за малки и големи. А това е триплет. С нея хлапето рисува, пресява, копае, изравя, заглажда, полива, залива. Всяко дете обича да има много играчки, да прави хиляди интересни неща. Затова ние сме направили супер промо пакет за вас. Пакет Скупи. Оригиналната лопата за най-големите и сериозни дупки на плажа. Прибавяме Купи. Искаме да ви дадем и най-забавната игра – Ринго. Но нали Ринго става за игра и с триплет? Затова нека да прибавим и един триплет в слънчево жълто. 4 много издръжливи и обличащи играчки, събрани в промо пакета на слънчевата цена от 59 лева плюс цена на доставка. А сега внимание! Неустоимо предложение! Ако си вземете страхотният плажен комплект Скупи, ще получите уникалният комплект ауто на половин цена. И не само това. Направете вашият промоционален комплект неустоим и попитайте нашите оператори за иновативната плажна топка Бало. Бало е супер хитра и гладка кофичка с удобна дръжка. Морската вода влиза лесно, пренася се бързо и се излива точно там, където искаме. Тази уникална кофичка струва 29,90. Но ако решите да увеличите своя промоционален пакет, то нейната цена рязко спада и ще я имате само за 19 лева и 90 стотинки. Евро ТВ Шоп. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно.